Здравейте, аз съм Илияна от Арома Фейс Йога и днес съм ви приготвила една изключително интересна среща с моята приятелка доктор Маринова. Намираме се в нейният кабинет, а нас ни свързва дългогодишно приятелство от времето, в което аз бях медицинска сестра в ортодонтския кабинет. Здравей, Руми! Здравей, Нянче! Много ми е приятно да бъда гост на Фейс Йога и на моята приятелка Илиянка. Мисля, че мога да ви бъда полезна. Аз съм доктор Руми Маринова и съм стоматолог със специалност ортодонтия. Имам 20 годишен стаж в тази област, така че имам доста събрана информация и база данни, така че мога да бъда полезна, надявам се. Да, ти като специалист, надявам се, ще можеш да ни отговориш и на въпроса как захапката и неправилната позиция на зъбките променя овала на лицето, увисват тъканите и как можем да изглеждаме по-красиви с помощта на ортодонтско лечение. Да, аз бих могла да кажа, че връзката между ортодонтското лечение и естетиката на лицето е много тясна, те са много пряко свързани, така че навременното посещение при ортодонт и навременното лечение е много важно за бъдещия правилен растеж на челюстите. Челюстите заемат долният лицев етаж, така че обикновено имат много голямо, оказват голяма роля. Човешкото лице е разделено на 3 лицеви етажа, като горният лицев етаж започва от окосмената част на лицето до основата на веждите, втори лицев етаж от основата на веждите до основата на носа и долен лицев етаж от основата на носа до брадичката. Така че в едно хармонично развито лице тези 3 лицеви етажа трябва да така че правилната позиция на челюстите, правилният растеж е от особено голямо значение. Мисля, че всички сте виждали хора с силно снижен долен лицев етаж и знаете как това се отразява върху хармонията на лицето. Винаги лицето не изглежда толкова хармонично. Това най-често се случва, когато имаме дълбока захапка, т.е. горните зъби изцяло покриват долните. И това се наблюдава при много пациенти. Но едно навременно лечение би коригирало тази захапка и тогава симетрията ще може да се възстанови, да се запази. Оттам естетиката на лицето ще се подобри. Другия вариант е, когато имаме отворена захапка. Това означава, че зъбите във фронта не се допират и не се припокриват. И оттам пък имаме удължаване на долния лицев етаж, което също нарушава хармонията и симетрията. Освен това, удълженото лице зависи също от лицевия растеж, който може да бъде вертикален. Това всичко може да се коригира и да се наблюдава от ортодонт и своевременно да се насочи правилно растежа, така че моят съвет е да посещавате стоматолог и ортодонт в ранна детска възраст, т.е. когато започне смяната на млечните зъби с постоянни, е хубаво да ви види ортодонт, за да може да прецени дали вашия растеж е правилен и дали захапката, която започва да се оформя на тази възраст, е правилна или има нужда от корекция. Да, разбрахме всъщност, че ортодонтията пряко е свързана не само с скелетната структура, но и с мускулите. А ние във Фейс Йога работим с мускулите и мисля, че тук можем да намерим и нещо общо, тъй като отношение към захапката имат дъвкателните мускули, масетера, орбикуларния мускул. Аз само мога ли да добавя още нещо, защото сега заговорихме за естетиката в ФАС. Искам да добавя нещо и за профила, който също много зависи от захапката. Сега ще ви покажа няколко вида захапки, които наистина се отразяват много значително на профила и на естетиката на лицето. Сега ще ви покажа случай, в който долната челюст на пациента, смятам, че се вижда добре, долната челюст е доста назад разположена и доста по-мъничка.
Това е така наречената дистална захапка и нашата приятелка приятелка е пример за това. При една много малка челюст, тогава брадичката е мъничка и е хлътнала навътре и това много нарушава профила на лицето и много бързо започва образуването на двойна брадичка, увисване на гушката, така че корекцията на захапката има пряко отношение към красотата и хармонията. И другия вариант, който искам да ви покажа, когато имаме една преразвита долна челюст, силно издадена напред, също силно сте виждали такива хора, когато брадата е силно издадена напред и нарушава естетиката. Това също може да бъде коригирано в правилната възраст с едно правилно лечение. Така че аз това исках да добавя за захапките и сега наистина може малко за мускулите да си поговорим. Да, разбрахте, че трябва да ходим на ортодонт, за да не ви се получава тази увиснала двойна брадичка и да имате един много добре изразен овал. Правилното оформяне на челюстите обикновено от най-ранна детска възраст зависи от хармонията между мускулите на езика, който е много силен мускул, и външния мускулен пояс, който това е орбикуларния мускул, дъвкателната мускулатура и мускулите на бузите. Когато те са в една перфектна хармония, тогава челюстите се формират правилно. Но когато преобладава силата на мускула на езика, например, тогава, орбикуларният мускул е слаб, тогава езика успява да избута зъбите напред и ние наблюдаваме точно такива разперени зъби с отворена захапка. Затова в този случай се препоръчват упражнения, които да тонизират мускулът на орбикуларния мускул на устните и да може да се получи тази хармония между тях. Освен това, когато имаме преразвит дъвкателен мускул, който се намира точно тук, така наречения мускулус масетер, когато този мускул е много силен и когато не правиме нищо за неговото релаксиране, тогава се наблюдава силно изтриване на зъбите, снижаване на захапката, до степен, до която има пациенти, при които зъбите са силно изтрити и е силно снижен долния лицев етаж, което придава вече един по-старчески вид на лицето. Така че това също има голямо значение и трябва да се работи за хармония между всички тези мускули, за да се получи една перфектна постановка на челюстите и перфектна хармония и красота, разбира се. Ето виждате как могат да си взаимодействат и са в взаимна изгода. Връзка. Взаимна връзка. Да. И са взаимна връзка ортодонтия и фейс-йога упражнения. Аз мога да дам, ако искате, пример за едно упражнение, което е много важно. С удоволствие. Когато имаме неправилна постановка на езика, значи мястото на езика е изключително важно. В състояние на покой, челюстите трябва да се намират в така наречената централна релация, т.е. те не трябва да са стиснати, а между тях трябва да има няколко милиметра разстояние. А езика, неговото правилно място, връхчето на езика трябва да бъде зад горните централни зъби на непцето. Там е неговото място в състояние на покой и освен това при преглъщане. При много хора това място не е там и обикновено при преглъщане те промушват езика между зъбите. Това е така нареченото инфантилно гълтане и се среща най-често при деца, но това води отново до отворена захапка, до разперване на зъбите. Така че едно много хубаво упражнение е поставянето на езика на непцето и при преглъщане да се наблюдава на огледало, да не си променя позицията, да бъде там. И за да сме още по-сигурни в това, че правилно преглъщаме, може да поставим едно малко топче или малко бомбонче там на непцето и при преглъщане не трябва да изпускаме нито топчето или бомбончето, което използваме. Това упражнение го даваме на децата и те обикновено много се радват, защото имат повод да си взимат по-често бомбончета през деня.
Чудесно. Аз мога да допълня пък едно упражнение от фейс йога, то се нарича конче и слагаме езика на непцето и правим това движение със звук. А за укрепване на мускулите на устните, пък можем да дадем някакво друго упражнение. Захапването на устните. Това може да го правиме на няколко серии по 5 пъти, няколко пъти на ден. Това укрепва орбикуларната мускулатура, когато устните са отпуснати, без тонус, когато преобладава силата на мускула на език. Това е едно добро упражнение също. Наистина е чудесно упражнение, тъй като за кръглият мускул се захващат всичките мимически мускули на лицето, така че това е едно полезно и здравословно упражнение. Да сме били полезни, надявам се. Аз също се надявам. Ако всичко, което споделихме с вас, ви е харесало, дайте палче, абонирайте се за канала, а координатите на доктор Маринова ще намерите отдолу под видеото.